Вие сте тези, които печелят пари от мен. Кога за последен път плащахте наем? Знаеш, че нямаме пари. Тогава си намерете работа. Няма да плащам повече вместо вас. Хайде, Кити. Не се шегувам. Спрете да бъдете прасета и започнете да плащате за къщата. В противен случай ще ви изгоня от тук. Мислиш ли, че това е истина? Забрави, тя просто ни плаши. Пак ли? Шегувате се! Предупредих ви! Правите бъркотия! Платете парите! Мислихме, че се шегуваш. Никакви шеги! Плащайте или се махайте от къщата! Тя изглежда сериозна. Кити, не се вълнувай, ще намерим парите. Кога? Не знам, някой ден. Когато намерите парите, тогава се върнете. Сега излизайте! Не можеш да ни изгониш, няма къде да отидем. Прибирайте се при родителите си. Не, аз не искам да живея при тях. Аз също. Тогава си търсете работа и си намерете друга квартира. Леле, какво ще правим сега? Нека пишем на всички приятели и да разберем при кого можем да останем. Да, хайде. Здравей, можем ли с Флора да останем у вас за няколко дни? Изпрати до всички контакти. Ще чакаме отговори. Какво каза Фиона? Тя каза, че няма място за двете ни. Жалко. Това е от Арчи. Пише, че има апартамент за нас. Ура! Няма да останем без дом. Но той няма да може да ни пусне до утре. Какво има? Ще живеем на улицата. Трябва да намерим място, където да живеем 24 часа. Знам едно място. О! Мога да полея цветята. И така, ние сме в къщата. Какво следва? Трябва да намерим стая, където Кити няма да ни намери. Ами, спалните на втория етаж? Не, там е стаята на Кити. Може би стаята на приземния етаж? Тя често ходи там. Какво ще кажеш за това място? Под стълбите? Тясно е там. Хари Потър е живял по някакъв начин, така че можем да се справим. Кити идва! Бързо се скри! Бързо! Не ни забеляза. Да, тук наистина няма много място. Но не на улицата. Ще донесем няколко неща и ще живеем тук. И откъде ще ги вземем? От къщата, разбира се. Ще ги откраднем изпод носа на Кити. Толкова е добре без момичетата. Чисто и тихо. Какво беше това? Хей! Къде отидоха всички неща? Защо затръшна врата за толкова силно? Просто се случи. Надявам се Кити да не е чула. Покажи ми какво взе. Ето, батерия за зареждане, за телефона, карти за гадаене, за да сме заети и козметика, за да изглеждаме красиво. Тъпо, по-добре да беше взела компютър. Нормални неща. По-добре ми покажи какво имаш ти. Аз взех различни храни. Ябълки, портокали. Имаме хладилник. Ще го включим и ще ги съхраняваме. Излезте преди да съм ви откъснала главите.
Какво правите тук? Мислех, че в къщата има крадци. Живеем тук. Под стълбите. Всъщност ви изгоних от къщата. Нямаше къде да отидем. Затова решихме да останем тук. Затова ли откраднахте нещата? Нищо не сме взели. Да. Мислите ме за глупачка. Добре, взехме няколко неща, но щяхме да ги върнем. Веднага. Забраних ви да живеете тук, дори в килера. Излезете на улицата. Дяволите, пак ли? Леле, дори в такова малко помещение не ни позволява да живеем. И какво сега? Къде да идем? Не се притеснявай, в къщата има много места, където можем да се скрием. Ако Кити ни намери, пак ще ни изгони. Тогава ще се скрием по-добре. Къде ще се скрием този път? Знам къде. Да вървим. И как да я отворя? Трябва ти ключ за това, а той е в Кити. А без ключ по някакъв начин? Няма начин. За щастие Кити е забравила да затвори багажника. И къде отиваме? Никъде, ще живеем тук. В колата? Мислех, че имаш някакъв план да ни заведеш някъде. Не мога да шофирам, нямам книжка. В багажника ли ще живеем? Ако не ти харесва, можеш да живееш на улицата, но аз ще остана тук. Не, аз ще остана тук, ще живея тук. Днес ще сме тук, а утре Арчи ще ни заведе в новата къща. Ами ако Кити ни намери? Няма да ни намери, ако я държим под око. Как разбра, че таблетът е там? Да, вчера го оставих на задната седалка. Страхотно, нека да поиграя. Не го взех за игри, а да шпионирам Кити. Как ще следим Кити? В къщата има стари охранителни камери. Кити отдавна е забравила за тях, но аз помня. Нека се свържем и да видим какво прави тя. Колко боклуци имат тези двете! Просто ужасно! Време е да изхвърля всичко на боклука. Сега ще има много място в къщата. Вау! Това са любимите ми шорти. Как може да ги изхвърли? Тя ни изгони от къщата и дори не ни позволи да си опаковаме нещата. Виж, тук има дори възглавници. Ето. И одеяло. Да, тя дори изхвърли храната, която готвех. Да вземем всичко в колата, ще ни потрябва. Знаеш ли, да живееш в кола не е толкова лошо. Да, батерията на таблета е изтощена. Ще ни трябва батерия за зареждане. Ето, вземи моята. О, откъде я взе? Намерих я в кошчето, може би все още работи. Да, работи. Ти и аз вече сме като бездомници. Живеем навсякъде, ровим в боклука. Това е временно, скоро ще намерим нов дом и ще се върнем към нормалния живот. Или Кити ще спре да се ядосва и ще ни позволи да се върнем. Това също е вариант. Какво има на камерите? Какво прави Кити? Никъде не я виждам. Изглежда, че не е вкъщи. Тя идва. Какво ще правим? Не знам, ще се скрием някак. Трябва да отида до магазина. Какво беше това? Ха! Какво правите тук? Да живеем тук. Трябва да намерим временно убежище. Трябва да отида до магазина. Махайте се бързо. Това не е твоята кола, така че не можеш да ни изгониш. Плащам наем за тази кола, както и за къщата. Така че грабайте си дрехите и излизайте.
Съвсем сте поудели. Какво следва? Да се настаните в кучешката колиба ли? Изгониха ни от къщата, изгониха ни от колата. Къде ще живеем сега? Не се притеснявай, все още има много места, където можем да пренощуваме. Например, къщата разполага с огромен просторен дрешник. Можем да се скрием там. Кити не ни пуска в къщата. Кити я няма, докато я няма, можем да се скрием. Каза, че има достатъчно място. Малко се обърках. Малко. Тясно е като в миша дупка. Ако не ти харесва, излез навън. Аз ще намеря повече място. Не искам. Нека изхвърлим някои от нещата, тогава ще има повече място тук. Не се бутай! Ти не се бутай и затвори вратата. Толкова съм уморена. Правя всичко сама. Иска ми се да имам нормални съседи. Какво става тук? Шегувате ли се? Здравей, Кити! Чистим тук. Да, искахме да ти помогнем за къщата. О, така ли помагате? Като разхвърляте нещата ми? Да, така. Вече не са модерни. Както и да е, това е старо нещо, което никой не носи от много време. Мъкни! Имате минута да напуснете къщата или ще ви изгоня със собствените си ръце. Това е, тръгваме. Най-накрая да си хапна. Мръсно е. Трябва да го измия. Мислиш ли, че това е добро място за скриване? Във времето идеите за всичко бяха малко. Няма да нощувам тук. Кичи ще тръгва скоро, надявам се. Така че ще трябва да тръгваме. Какво следва? Да се скрием в гаража или в градината? Слушай, какво се опитваме да се крием? Да прекараме нощта край басейна. Точно така! Сега е лято! Дъжд няма да вали, което означава, че можем да живеем 24 часа. Какво хубаво място! Как не се сетихме веднага да се помотаем тук? Това е сигурно. Лято, басейн, слънце. Какво друго ти трябва? И ние също имаме стръмна парзалка. Фу, къщата е чиста. Време е да се погрижа за басейна. Хей, Ника! Не ме занимавай, искам да подремна на слънце. Няма време за дрямка. Кити идва. Трябва да се скрием. По-скоро се скри под надувката. Да, разпознавам тези неща. Хей, вие двете, спрете да се криете, излезте. Какво ще правим? Стой тихо, докато тя си тръгне. Ще ви намеря, рано или късно. Помощ! Определено няма да можем да живеем в басейна. Получих